Рана и разтърсваща хроника на забравената история на България от началото на 20 век, но и неочаквани красив разказ за смелостта, състраданието и любовта, които спасяват човешката душа и в най-мрачните мигове. Историята в Рана проследява Сава, беженец от Одринска Тракия след Балканските войни, който е студент по право в София, и Елиза, генералска дъщеря, талантлива пианистка, ученичка в последен клас на музикално училище. Любовта им е невинна и кратка. Новата, голяма световна война ще прати младият идеалист в школа за запасни офицери, а през септември 1916 ще го отведе на Добруджанския фронт, където съдбата го среща с мобилизиран румънски писател и 4-годишно сираче. Защо се знае малко за този период? Защото може би от 44-та до към 89-та година той е съвсем целенасочено замитан под килима на българската история, историография, по обясними причини. България по това време освобождава Добруджа от румънци и руснаци, воюва срещу Русия, срещу предишния си освободител. Не само воюва, ами побеждава. И това някак не е стояло добре в нашия колективен разказ за това време. Впоследствие, след 89-та година, учителите, които са преподавали по този начин преди, си продължават да преподават по същия начин. Защото те самите са неинформирани достатъчно добре за този период. И така, от една страна, първо идеологически, после от апатия или немърливост, остава неизприказан този период. А той е много важен. Вие казахте, това са черни, мрачни страници за българската история. Но те са и страници на триумф, страници на изключителен, морален, нравствен подем. Обикновения българин. Желанието, с което те, българите, обикновени хора, се включват в войната, доброволстват, връщат се от Германия, от Австрия, от Франция, от къде ли не, за да участват в реализирането на този национален идеал. И се сблъскват, разбира се, с суровата действителност на войната. Захари Карабашлиев пише проза и драматургия. Автор е на романа 18% сиво, който е преведен в Съединените щати, Франция, Полша, Словакия, Харватия, Сърбия и други страни. Вторият му роман «Хавра» излиза през 2017 година, а 4 години по-късно авторът издава «Опашката», която е адаптирана от Явор Гърдев в едноименно представление в Плевенския театър. Карабашлиев е носител на Националната литературна награда за български роман на годината 2018 и 2022, роман на годината, фондация ВИК, Христо Данов, Хеликон, Аскер и други. Негови творби са най-публикувани в книги, сборници, списания, превеждани са на различни езици, а разказът «Раз Сейки» през 2018 година е включен в американската антология «Най-добрата европейска проза».